Book Haul. Това са новите ми книги, които пристигнаха днес от Орин, че все още не са прочетени, но искам да ви покажа кои са те. Да започнем с тази, която е Лъжи на дивана на Ирвин Ялом. Той е американски психиатър и също така практикуващ психоаналитик, но тази книга специфично е художествена литература. Следващата е Бягащата с вълци на Клариса Пинкола Естес. Тази съм изслушала някъде половината от нея като аудиокнига и си бях казала, че ако ми хареса, ще си поръчам и книжно копие. Както виждате в ръцете ми, значи ми е харесало. Определено я препоръчвам. Третата книга е Разорението на тракийските българи през 1913 година. Знам, че са много рандъм и са супер различни една от друга. След това имаме Невидимия живот на Ади Ларун. Моята най-добра приятелка ми беше препоръчала преди година вече и повече. Най-накрая дойде времето. Между другото е много прекрасна. Последната е The 48 Laws of Power. Hear Me Out. По принцип не обичам да чета такива книги, но тази специфично искам да знам какъв е хайпа. Общо това са. Но аз имам толкова много други непрочетени книги, така че не знам кога ще им дойде времето. Все някога ще дам отзив за тях. Мерси, че гледахте. Чао, чао!